Какъв искаш да станеш като пораснеш? Агент. А какво означава да си безработен? Да нямаш работа. Трябва ли да учиш, за да станеш агент? Да. Много ли? Да. Аз се казвам Маги и искам да стана полицайка на мотор. Какво трябва да учиш, за да станеш полицайка на мотор? Трябва ли да учиш? Трябва да уча много. А какво означава да си безработен според теб? Според мен означава да си без работа. Смяташ ли, че хората, които не учат, стават безработни или може да не учиш и да си работиш? Не може да не учиш и да си работиш така. Трябва да учиш, за да знаеш как трябва да се работи. И аз искам да стана моторист. Трябва ли да учиш, за да станеш моторист? Да, Много? да. Какво трябва да учиш? Трябва да се стараеш как трябва да караш, защото иначе можеш някъде да паднеш. Аз се казвам Митко и искам да стана военен. Какво трябва да учиш, за да станеш военен? И трябва ли да учиш много, за да станеш военен? А какво е да си безработен? Да нямаш работа. Каква искаш да станеш като пораснеш? Ветеринарна докторка. Браво! Трябва ли да се учи много, за да станеш ветеринарен доктор? Да. А какво трябва да учиш? Какъв искаш да станеш като пораснеш? Да карам бъги. Да караш багер? Не бъги. А, бъги. Трябва ли да учиш, за да караш бъги? Да. Казвам се Миша. Каква искаш да станеш като пораснеш? Танцорка. Аз да станеш танцорка, трябва ли да учиш? Да. Какво трябва да учиш? Какъв искаш да станеш като пораснеш, Крис? Архитект. За архитект трябва ли да учиш много? Да. А знаеш ли какво трябва да учиш? Да. Добре, браво. Успех. Ако ти сега си архитект, какво би направил за нашия роден град, за да стане той още по-красив? Някоя къща и блок. Къща е блок и друго? Басейн. Друго? Магазини. Ученик? Ученик? И трябва да учиш много със сигурност, за да си ученик, нали? Да. Искаш да станеш като пораз. Сай. Трябва ли да учиш много, за да станеш полицай? Доктор. Заболекарка. Барманка. Бармените трябва ли да учат? Да. Какво правят бармените? Правят кафета. Полицай. Трябва ли да учиш, за да станеш полицай? Много. Да. Какво трябва да учиш? Какво трябва да може един полицай да прави? Да учиш много. Цел да проучим нагласите на кандидат-студентите и студентите към висшето образование и към бъдещата им реализация, се намираме в Медицинския университет Варна и в Икономическия университет Варна и ще проведем запитване сред тях. Какво кандидатстваш в момента? Кандидатствам хуманна медицина в Варна и в Стара Загора. Как виждаш реализацията си след като завършиш? Надявам се да остана тук, но това е малко вероятно, защото според мен е по-добре да е някъде другаде, извън България. Какво смяташ, че трябва да се промени в системата на образование? Да ви кажа, че много неща трябва да се променят. Като за начало, може би, не мога да ви кажа точно на този въпрос. Мисля, че не е за мен да решавам това. Но смяташ, че няма достатъчно добра реализация в страната, в която си? Определено бил съм и в чужбина и там е много по-различно. Да, съм помощник фармацевт и се надявам всичко да ми е нормално. Как виждаш реализацията си след като завършиш? Надявам се всичко да бъде наред и в аптека се надявам да работя и така. Смяташ ли, че образованието в България е така на ниво и предоставя достатъчно възможности за стаж и за реализация след завършване? Смятам, че наистина стига човек да има желание и
желание за работа, да е трудолюбив. Смятам, че наистина може да успее и няма значение, че на друго място може да му се предоставят по-добри условия и нали, възможности. Смятам, стига човек да бъде трудолюбив и наистина да има желание, може да успее. Каква специалност учите в Икономическия университет Варна? Добър ден, аз уча специалност туризъм, 4-ти курс съм, тази година завършвам. Удовлетворени ли сте от образованието, което ви се предоставя тук? Като цяло има и положителни и отрицателни страни. Мога да кажа, че по-скоро съм удовлетворена. Предоставят ли ви се възможност за стажове и за реализация след като завършите? Ами за стажове не точно, тъй като по принцип всеки сам търси възможности за реализация, но това, което ни се дава като основа, е добре и мисля, че е достатъчно, за да се развиваме. А имате ли някакви препоръки към законодателите в насока какво трябва да се направи за българското образование и за реализацията на младите хора? Ами специално за България доста неща могат да се направят. Аз бях един семестър в Германия и мога да дам пример с тях, тъй като те в своите университети наистина предоставят доста възможности за стажове. Просто като отидете в университета, навсякъде по стените е окачено, отидете на еди си кой стаж или на някой друг стаж. Тук това го няма и всеки сам трябва да търси, което понякога е доста трудно. А специално, да, определено е предизвикателство. Специално за моята специалност, добре е ако се набляга повече на езиците, което доколкото знам сега тази година езика става незадължителен за туризъм, а това не е много добре. В началото, специално първи курс, бях доста удовлетворен от начина на преподаване и нещата, които научих, понеже аз не съм учил икономически дисциплини в средното си образование и имах възможност не само да наваксам, а и да напредна и да знам повече от хора, които са учили икономически техникуми. И от тази гледна точка съм доста доволен първи курс. Втори курс има какво да се желае, но нещата, които се преподават, като цяло са интересни. Студент съм магистратура, завършил съм семестриално и само остана да взема държавния изпит. Каква бакалавърска степен завършихте? Финансово управление и сега магистратура финанси. Удовлетворен ли сте от това, което сте учили тук в Икономическия университет? Смятам, че образованието е на много ниско ниво. Държавата. Какви са ви препоръките? Какво смятате, че трябва да се промени? Защото сега вече всеки завършва. Който влезе, завършва. Аз не съм ходил на лекции, пак се вземам изпит. А смятате ли, че след като завършите магистратурата ще имате добра реализация по специалността? Ами, даже сега съм на интервю за работа. В момента чакам да стане. Пожелаваме ви успех! Какви са вашите препоръки към законодателите в тази насока? Към образованието ли? Еми точно това е да направят самото образование, нали, по-трудно да се влиза и по-трудно се завършва. Нали? Не всеки да завършваме, някакси контрола да е по-стегнат.